Петро, сега ще помагам с канала. Ако ми кажеш нещо, няма проблеми. Всеки път на тебе някой, всеки път, че трябва да ти помагаш на други, че пък аз не мога. Да. Те 100 пъти къде ти е таблета, ти ми каза, не знам. Чакай. Ами той вече го няма. И къде той? Ами Митко ми хвърлял туалетната. Хвърли ли го мабало? Най-вероятно да изхвърля. То Митко Митко вече не хвърля неща и вече послушам. Не, Митко ми го хвърлял и баща си го хвърлял там. кой ги хвърля? Митко и един път ми хвърлял туалетната. Тебе хвърля. Гледайте, виж, кърпата се взима, когато имаш нещо. Много нахален. А? Много нахален. Не е нахален. Малък е бабо. Бабо, даже знаеш какво ще искам прави? Ако ще бъде на мамата ми спомня. Стига бе. И чак не надигне 300 майка ти на го наби. Спаси ли бе? Да, добре, че На има... секундата го спаси. Тя колко е бързата жена, бе? Не. Ами бърза. Направо. Вижда, че ти вода очила. И само една скелета. Тя се обърка. Защо се обърка? Тя просто... Не се обърка, Митко. Ами Митко може да се обърка, бабо. Той по-маничък сега. Те да. Да го наричаш на... Що брат ти наричаш майната му, е? Юпи! Искаш това? После си изгледам видеото. Повече не, защото майка си не ти дава. Не е вярно. Той ти дава море и повече няма да ти дам, защото майка ти не ти дава. Тя не разрешава, а пък аз те давам, тя си се кара. Поздрав! И тук имаш Майнкрафт Стив. Даже да мен си буде лапка. Айде да видим. Можеш ли? Айде, идой. Айде, взимай. Трябва да правиш. Айде. Давай, або. Браво. Вижте, даже има и дървета. Мамо? Къде са? Тук в печко. Айде, прибереш на мамо. Мамо, Не трябва да играва, бе. Не е удобно повече. не играй! Не трябва да играва, бе. Ама Гого е тук. И аз съм тук, бе. Митко вълзе. Не играй! Не играеш. Даже да видихме дървета. Като има животни. Добре. Не казва. Здравей! Чули какво каза майка ти? Да
прибираш веднага. Телефоне, ти! Нека да поиграе малко, бабо. Ама Той иска и той да поиграе. майка му каза, веднага са... Иска и той да поиграе. Ей, това е седмото планета. Има и розовата пантера. Петро, ти си бал извини тук. Даже си бал и животни и дървета. Не си ми каза. Ти ги сортирай там. В едната турбичка животните, в другата турбичка види какво си. Не ги тръжкай там или мъча, кога ще го обера. Никога. Сортирай ги там и ги прибирай после. После трябва да ги прибереш. Севен! Тръгваме. Избърна ли ми станието на майка си? Момченце. Тръгваме. Знаеш, какво ти каза майка ти се прибираш? Директно си слага на малката. Правильно. Топчо. О, пак ли то тапаго е? Даже имаш пътенческо самолета, ти го няма такъв. Виж, А? ти го няма такъв пътенческо. Нямаш лъжецо. Има, ама е на тавана. Значи първата играчки са скъпи в момента в магазини са ти една играчка ти е 7 лева или 8 или 50. Или 150. В момента една писка ти е 50 лева. Как те? Медицина. Как те? Значи първата играчка си го пише. Аз никога не си ги спомнял. Аз не игра. Никога не си ги казал. Аз не играя за... Аз... Дрегите първо. Никой играчки. И сложените политики. Някакъв Тук се може. Седно. Като браво, ти снимаш видео. Папа, чакай. Като не ме набъжа. Извинявай, за това какво съм. Ай, събирай мъни. Гого, викате. Да? Викате, който те Да, но стига, не искам да гледам това. А, tu има би. Да. Трябва ти името Петро. Ще паза на паченца, я. Нула. Всичките са като нови. Никой не се пъля количка. Аз не играя с тях, моите количка, просто ги остана на едно място и толкова. И Петро, какво ще кажеш? Тук остава този по-скъпи играчките. Абонирайте се за вас. Кой е мост? Абонирайте се за вас, колкото е тъп. Петро, Абонирайте се. Петро. Абонирайте се за Васко. Гого, казвам на жителите се абонират за Васко. Парично бе. Това е супер. Жители. Парично бе. Как да мога да бъде? Ама върви ли? Какво е дърво? Това е дърво. Само бе ти поле. Стига си се оправдал. Аз чупа да се поли за не си ги правя да може. Сече ли се? Палме. Палме.
Тук няма купените. Всичките са здрави. Аз не съм ги пипнал един път. Аз не съм ги пипнал на игра с тях. Защо не си ги пипнал? Защото са базни играчки. Кой са бутнади? Еми, какво да направим на баба сега? Какво да направим? Малък е. Малките деца правят били. Бутналата, той не може да прецени. Стига да е, не. Нямам интернет, не се разсерва. О, ще дам моят телефон. Чакай бе! Колко ще Още дам са моят? розови бузиче. Още че са розови бузиче. И ти студено. Много измръзнахте. Измръзнахте вънка. Ей, там трябва не знам къде. Аз съм почти до там. О. Не тук, не тук. А, да, прав. Ходиш на баба. Защо не мога тук? Да, я. Кой е? О, ти не знаеш. Нещо. Деса, кой прави? А, да. Да, долу ли бе? Да. Знае къде да го Нещо там сладко. Не, ти няма. Има много. Малко има. Много. Бабо, Чукай се, за кой да държиш, защо не ги пърна? това трудно малко. Дай хартийката. Ой, нещо по-добре. Чакай, не мога. Не мога. Чакай, точно го убия. Аз съм генил, Отиди на там, бе. Добре, знам. А не, бе, пачал. Не, бе, не го виждай, бе. Вземи. Включи го, бе. Това е лепенко. Да, и вземи. Не, бе, не си отключил, бе. Трябва да отвориш портата, бе. О, дай на... По-страна е босни живете. Те. Тадан, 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 тадан. Леле, Петя качи цяло видео. Стоп! Чакай, чакай! Чакай, стоп! Бързо, бързо! Чакай, чакай! Ето, спирам.